господин Варчев в bbasket.com. И едно от нещата, които той казва и е много интересно е, че на практика, може би най-добрият варненски отбор в последните десетилетия, по какъвто и да било спорт, на практика няма спонсори от Варна. Защото Михаил Михов, Бог да го прости, е от Силистра. Соди бяха от Девня, Гелсъл бяха от Провадия. Точно така. Това е една, според мен, върховна несправедливост и означава, че бизнесът във Варна трябва да погледне към това място, защото това е едно от малкото места в България, където се произвеждат баскетболисти, което е наистина показателно. Знаете колко много хора минали през националните отбори, които тази година ще бъдат с национален отбор за мъже, са израснали тук и наистина обидно е това, което става. Лош заслон. Веднага аз мога да внеса малко разяснение. Всички големи фирми изнасят централите си от градовете, от които са тръгнали, независимо дали са Варна, Силистра или Петрич, в София. Така, дори фирмите, които са свързани с морето, с пристанища, корабоплаване и така нататък, централите им са в София. Това е една от причините. А във Варна остават по-малки локални фирми. Ето едно обяснение логично. Да. Започнаха да трупат борби играчите на Люксембург, но Митко Димитров не пуска в неговата къща с този зверски чедър. Сега е сам, затвориха го обаче. И трябва някакво по-постепенно нападение. Карайлиев стои в 3 секунди по-дълго, отколкото трябва. Добре, че съдиите не гледат секунда на това. И отново Павлин Иванов, който е най-резултатният играч в днешния двубой със своите вече цели 19 точки за 77 на 49. Вече 28 точки преднина за отбора на България. С 7 точки спечелихме тази част. 28 на 15 за български отбор. И сега прекъсване за реклама и се връщаме отново в залата. – 28 на 21, естествено не 28 на 15 е резултата в тази четвърт. Погледнем малко към статистиката. България продължава да стреля над 50%, 56%. Вкарали са 29 от 51 стрелби към коша. Люксембург са стреляли с 3 пъти повече, 54 но са вкарали само 17 за 31%. Наказателните удари България са вкарали 9 от 16, Люксембург 9 от 19. Борбите е изцяло в полза на нашия тим 39 на 26, но и грешките с цели 4 повече. България има 19 грешки срещу 15 за Люксембург. Катастрофално и сериозно превъзходство за български отбор при резултатните подавания. 24 асистенции срещу само 6 за съперника. И нашия тим е извършил цели 3 нарушения повече. 19 срещу 16. Топката е за България заради една спорна топка в третата четвърт, за която се хвърлиха състезател на Люксембург и Николай Стоянов. Така бе превъртян на реда на гостите. Успешна стрелба, но пък след това добра борба на Димитър Петров. Браво на Димитър Димитров. Страхотен пас към Марио Карайлиев. И 30 точки преднина за България. 79 на 49. Опитва някакъв кръстосен дрибъл от Том Велтер и това води до едно нелепо нарушение на Павлин Иванов. Това е трето нарушение за Павлин. Много хубава ситуация се направиха гостите и 3 точки. Влезе също един от играчите, които не бяха влизали за Люксембург, Кевин Мура Сантос, номер 6.
той създаде тази ситуация, но веднага след това чудесно изпълнение на Дамян Стоянов. 81 на 52. Сега въпросът е дали българският тим ще успее да вкара 100 точки. Браво на Павлин Иванов, успя да се пребори. Много гъсто беше там. Митко Димитров, Димитър Петров. Естествено, само тройката трябваше да стреля, но му се усмихна щастие този път. Добра защита, браво! Димитър Димитров е сам под коша. И вече и той с двуцифрен точков актив. Пети играч на български отбор с 10 точки и повече. Тук най-много, както казахме, вече има Павлин Иванов. А Митко с 10 точки и 7 борби и доста малко минути на терена. Но това е нормално, тъй като той беше един от най-тежко засегнатите от това хранително отравяне. Павлин Иванов с борбата. Шеста борба за него днес. И нарушение. Ален Женглер извърши фаул и е сменен с баскетболиста с номер 14 Джамал Лоренс Уилсън. Павлин Иванов не получава почивка. Помислех, че Любо Минчев ще го смени, но той само му каза нещо. Използва го до край. Пак Павлин Иванов. Много добра ръка има Павлин. Много висок процент стрелба от тройката днес. 22 точки вече сумарно за него. Пет 4 от тройката. 6-4, простете. Димитър Димитров не успя да овладее, но топката остава притежание на българския тим. Димитър Петров, отново Павлин Иванов. Удари го днес на бомбардировка. Димитър Димитров с 8 борба. Димитър Петров хубаво отклонява. Този път Павлин Иванов не стреля. Отново хубав пас. Беше достатъчно силен, за да мине. Че много добър поглед на Димитър Петров. Видя своя Даш Димитров под коша. И сега 2 точки за Люксембург. Дело на Боб Мелхер. Той се наближава към двуцифрения актив. Вече 9 точки за него. И Димитър Димитров не се бави. Стрелбата му е отчаиващо остра, силна. 3 смени за България. На терена се появяват Тенчо Тенчев с номер 11. Алекс Симеонов с номер 12 и с номер 9 стартиращия поинтгард Деян Карамфилов. Излязоха Димитър Петров, Димитър Димитров и Павлин Иванов. Лоран пропуска. Нарушение под коша на друг играч на Люксембург Бен Хърт. Втори отборен фаул за Люксембург в тази част. 86 на 54. Вече 32 точки преднина за отбора на България. Лично според мен Павлин Иванов няма и да се появи до края на матча. Малко е пресилено да се говори, че състезател на 18 години трябва да бъде пазен. Но пък едва ли Любо Минчев иска да използва в всички минути играчът, който му се очертава, поне според мен, като най-добър. Неуспешна стрелба от тройката на Алекс Симеонов, много къса и остра беше тя. Хърт питва някаква кукичка от там, нарушение. 13 номер, Карайлиев. Фаула е на Марио Карайлиев. Първо на състезателя, второ за отбора. Два пропуснати наказателни удара и Тенчо Тенчев взима седмата си борба днес. Пас за Алекс Симеонов, много къс. Затова не можа той да стреля от тройката. След това обаче се създаде сам тази ситуация. 15 точки за Алекс Симеонов, втори по резултатност български отбор. 88 на 54, малко по-малко от 6 минути до края. Марио Карайлиев към Деян Карамфилов и ново нарушение.
което този път е на Бен Хърт. 88 на 54, 5 минути и 52 секунди. Прекъсване второ за отборът на Люксембург. Мисля си, че отборът от Великото херцогство е изпълнил целта си. Едва ли техният треньор може да бъде недоволен. Едва ли са очаквали тези състезатели и щаба на отбора нещо повече в дебютният матч на Европейското първенство по баскетбол за юноши до 18 години, дивизия Б. Предполагам, че до края на първенството целта пред този отбор ще бъде да не губя с много повече от 30 точки. Край на прекъсването. Ето го Любо Минчев, който виждате, че е потен почти колкото състезателите си, но пък вече по-спокоен. Няма да те питам дали давате по света и у нас по БНТ море. Предполагам, че да. Добра работа защита този път за Люксембург. Човече, ние даваме европейско първенство. Испанец вика, че не ги даваме. Добре, сега обаче Тенчо Тенчев пропуска. Карайлиев взима борбата в нападение. Алекс Симеонов не успява да овладее и сега възможност за контратака и нарушение. Много добро тактическо нарушение на Дамян Стоянов, но съдиите решават, че това е не спортсменски фаул, което ще даде малък шанс на Люксембург да вкарат повече точки с оглед на техния много висок процент на изпълнение, на успеваемост при изпълнението на наказателни удари. Не знам дали чак толкова много ще успеят да вкарат, защото те са изпълнили до сега 21, това е 22-я наказателен удар и са вкарали едва 10 точки. Това, което е лошо за играта на Павлин Иванов, е, че има 5 грешки в днешния матч. В този матч е допустимо, но във всеки следващ. Наистина голям хикс не отборът на Грузия, с какво ще дойде. Виждали сме грузински момчета, които някакси не ми се иска да ги виждам в зала Конгресна срещу България. Да. Ще ги видиш на европейското първенство сега. Да, за мъже. сигурност. Алекс Симеонов. Четвърта борба за него. Хубав пас. Но чудесна бърза акция за българския тим. Дамян Стоянов я завършва, но беше много важен и паса на Деян Карамфилов. 90 на 55. Имаме малко по-малко от 5 минути, за да вкараме още 10 точки за победа с 3 цифрена разлика. Добре, отново борбата е спечелена пак от нашите. Този път обаче Тенчо не успя да овладее добре, а Алекс Симеонов наистина беше само отляво. Трябваше малко по-бърз поглед и пас наляво към Алекс Симеонов. Няма значение, това е само мнение по въпроса. 90 на 55. Интригата остава дали българите ще успеят да отбележат повече от 10 точки за следващите 4 минути и 40 секунди. Мисля, че не би трябвало да имат чак такова заспиване, че да не успеят. Браво на Тенчо. Той вече с 12 точки. 92 на 55. Оу! И Деян Карамфилов успя да спечели тази битка, но след това загуби паса. Топката остава в владение на българския тим. Алекс Симеонов. Пак Карамфилов. Добро подаване към Тенчо Тенев. Индивидуална акция на Тенчо. Чудесен пробив. Кош и фаул. 14 точки за Тенчо. И нарушение на 14 номер. Number 14 Wilson. First personal team foul. Четвърто по-бързо.
14 точки за Тенчо Тенчев с опция да ги направи 15, да се доближи до топ реализатора за България Павлин Иванов, който има 22. Не се получи при изпълнението на наказателният удар. 94 на 55. Малко като матч на звездите започнаха да се развиват нещата. Почти никаква защита, нападение, атлетизъм. Очаквам всеки момент и някоя забивка, така за да разнообрази около 400-те зрители в зала Младост на Дворец на културата и спорта. Малко е трудно да ги преброя, защото тук са навсякъде хората. Има някакви трибуни подвижни, но те далеч не са достатъчни. Да се надяваме, че от тук нататък няма да има повече мачове, които българския национален отбор залата е много хубава, ще играе тук. Не е за европейско първенство, е за матч на България. Тоест, да, всеки Румъния и Холандия, ако бяха играли тук, идеално. Тези 20 човека щяха да се чувстват комфортно, можеха да се поизлегнат дори, но не е за този матч на България. 16 точки за Алекс Симеонов. 95 на 55. Борба на Тенчо. 9-та борба и за него. Карамфилов. 2 точки за Димитър Петров. За Димитър Стоянов. Дамян Стоянов кара тази тройка. 3 минути точно до края на последната четвърт. 98 на 55. Не търпи никакво съмнение въпроса дали ще има 100 точки за български отбор. Разликата се увеличи. Нещата се дойдоха на мястото в тази последна част. Само втората четвърт, можем да кажем, беше по-неубедителна за български отбор. Сега чудесно взаимодействие отново. Прекрасен пас на Алекс Симеонов към Марио Карайлиев. Алекс Симеонов записва и първата си асистенция в днешния матч. Лидер е Карамфилов с 6, а Димитър Петров има 5 завършващи паса за малкото време, през което предстоя на терена. 100 на 55, 45 точки преднина за отборът на България. Добра идея на Тенчо Тенчев, но Карайлиев вече се беше обърнал, за да се бори. И ето сега пак Тенчо Тенчев успява да овладее, но прави крачки. Крис Минков сменя Алекс Симеонов. И Тенчо Тенчев вече е с дабъл-дабъл. Крис Минков завършва. 104 на 55. 2 минути до края на матча. Или 102 на 55. По-скоро. Иска ми се за 104. Пак добра защита. И пак човек сам под коша. Стоянов получи обаче чадър. Невероятно, но факт. Мелхер записа чадър в днешния матч.